Вие, като нови творения, сте граждани на небето. Тук сте пришелци, тук сте посланици на Божието царство. Ние представляваме Бог пред хората. В Новия Завет ние представляваме Бог пред хората. В Стария Завет Моисей представляваше хората пред Бог. Пашко, това е много важно нещо. Много фундаментално важно нещо. Моисей представляваше хората пред Бог. Защо? Защото те казаха в един момент, че не искат, че се оплашиха и казваха: Моисей, не искаме ни да комуникираме с Господ. Господ искаш, обаче когато казаха: не, искаме ти да бъдеш последен. Това не беше Божия план. Свещеническата система не беше Божия план. Той искаше да има възглавен. Хората се отвърнаха. В Новия Завет ние представляваме Бог пред хората. И с това, когато отидем пред хората, ние говорим от името на Бог като посланици, като Божия синове. И ние казваме какво се случи. Казваме болестта да се отиде, човека да се освободи, заповядваме. Като посланици, зад нас стои Божията армия. Трябва да го знаете. Когато ви говорите, небето стои зад вас. А да се заповява, небето стои зад вас. Защото сте Божия синове. Колкото повече осъзнавате властта, в която ходите, толкова повече ще ходите в нея. Вие ходите в тази власт, в която вярвате, че имате. Това, което ви казвам, че имате цялата. Цялата. Шесто място. Поставени до Исус небесни места. Това го казвам като позиция, но вече конкретизирам до Исус. Тоест всичко, което е над нас, ние се покланяме. И прикланяме. Всичко, което е под нас, то е дължно за поклонение. Разбирате? Исус, падналият човек, падна до най-ниска степен. Той не беше създаден да бъде дявола да владее на него. Но когато стана ли падението, той падна. И това, което направи Исус, той назе и напостави до себе си. Сега ние сме над ангелите, над Сатана, дяволите, но ние не сме над хората. Тоест ние нямаме власт над хората. Разбирате? Ние нямаме власт, ние не доминираме над хората, ние нямаме право да ги, както в света, да има диктатори. Ние, но в духовния свят това, което е под нас, е дължно да се поклони. Затова демоните бягат, пишете. Защото те знаят, че не знаят кои сме. И няма шанс. И затова се случват тези неща. По същия начин се случва с вас, когато ви осъзнаете кои сте в Христос. Това е единство. Трябва да осъзнаете кои сте в Христос. Така, следваща точка. Исус ми даде Неговото име. Сила, власт, репутация. Неговото име. И това също е нещо, което трябва да осъзнаем и да израстваме. Името на Исус е име над всяко друго име. Над всяко име. Когато кажем име, в името на Исус, след това, което говорим, има сила, която е подкрепена от небето. Не е просто така израз името на Исус. В името на Исус има сила. И то такава, че всяко друго име се покори от Неговото име. Диабета има ли име? Се покори ли? Се покори. Така. Имаме Неговия дух. Това е естествено, нали? Естествено. Имаме най-скъпоценния дар. Най-скъпоценния дар. Не сме го заслужили по никакъв начин. Той е изляк и се приема с вяра. Имаме Неговия Святия Дух е в нас. Когато Той е в нас, всичко, което произлиза, е от Него. Всичко, което произлиза. И вече не търсим определен дар. А знаем, че Той е, който произвежда всичко в нас за ваша полза. Това казва Коринтияни 12. Чрез единия дух се случват всички неща. Имам Неговата репутация, Неговата любов е издаха в сърцата ни, Неговата любов. Тоест, ние обичаме хората чрез Божията любов, която се проявява. Ефесяни 1:3. Вече сме благословени с всички небесни благословения. Христа Исуса. Вече сме благословени. Благословение е да имат семейство. Благословение. Благословение е да няма бедност. Благословение. Вие вече сте благословени. Да, ама аз не го виждам. Упражняй вяра, ще го видиш. Бог го е заработил. Как ще стане? Бог е велик, много начин има. Много начин има. Всякакви начин има. Не знам, ако имаш нужда от пари, може да ти открие
някакъв бизнес, идея за бизнес, станеш милионер. Няма да го направи така, че ти да се погубиш. Това съм сигурен. Ако парите ще погубят, Бог няма да благослови така. Но ако ти си готов, ще благослови, а ти ще благослови, може да дело. Реките на живота са във вас. Тоест, способността на света да се проявява чрез вас, е във вас, вече. Вече е във вас. Въпросът е да се отпушите, да махнете тези пречки. Йоан 7:38, който вярва в мен, който вярва в мен, реки от жива вода ще потекат от отровата, а не помазаните това само, а не за всеки ден от вас, за всеки ден от вас, всеки ден от вас е скъпоценен пред Господа. Бог не иска посещение, а иска обиталище. Тоест, това е по-точка. Бог не иска овек на време да се среща с вас. И ние бъдем в неделя на църква да се срещаме с Господ. Да излезем в света, да живеем по някакъв светски начин и когато стане зле, да тръгнем да го търсим. Как правим израелтяните? Бог е 24 часа, 7 дни, 365 дни в годината с всеки ден от вас. Вие сте под специално постоянно наблюдение. Няма мъдан. Където отидете, там е Господ. Там е Господ. Всичко, което правите, Господ го вижда. Всичко. Не може да се скрие. И не са крили. Няма смисъл. Просто трябва да умрете. Да умрете за плътта, да умрете за себе си. И тогава ще видите, че имате живот. Не е този живот, другия. Ще имате живот, който никой друг не може да се представя от света. Последно място. Може би има и други, но тук са 11-12. 10. Вие имате ум Христов. Вече имате ум Христов. Как казва апостол Павел, той не лъжи. И той го имаш. Какво означава? Означава, че имате нещо, което също трябва да се прояви. Той е във вас. Имате ум Христов. Сега въпросът е този ум Христов, който е във вас, да стане тук. От тук да се качи тук. Това става чрез проявяване на ума. Така че имаме всички ресурси, които трябва да действаме. Това, което трябва да направим, да махнем излишните неща. Не можем да получим повече от света. Можем да се изпълним, но повече от тяхната личност не можем да получим. Но той се нуждае повече от нас. По-голяма част от нас да завладее, за да може да се проявява. И ние трябва да го позволим. Исус каза, нека вашата светлина свети. Оставете вашата светлина свети. Той ни казва, напъвайте се, за да свети. Той казва, оставете я да свети. Тя е във вас. Просто не я заглушавайте, не я спирайте. Бъдете прозрачни за нея. Напълно прозрачни за нея. И тогава се случват нещата. И видяхте някой от вас как Бог Господ се изявяваше за ваша полза. Имаше нужда някой от слово на знание, получи знание. Слово на мъдрост, получи мъдрост. Имаше нужда от изцеление, получи изцеление. Имаше нужда от освобождение, получи освобождение. Това става чисто за нужда. Сиромашкият менталитет се фокусира върху това, което няма. А менталитета на сина и дъщерята се фокусира върху това, което имаш. Запомнете го това. Сиромашкият менталитет на човек винаги търси, че нещо няма. Все няма, все няма, все умолява. Току-що разбрахте, че вие сте синове, вече всичко имате. Имате. Когато осъзнаете тези истини, вашия духовен живот ще се промени тотално. Защото че разберете, че не е въпросът да изпросим нещо от Господа. Не е въпросът да изпросим и да спечелим неговото благоволение. Ние вече сме го спечели. Той вече ни го е подарил. Ни с нищо също не бяха че. Той просто ни го е дал, защото ни са заслуги не можем да го направим. Той ни го е подарил и той се удоволства. Това не имате лица да живеят от това, което той вече е направил. И понеже времето на тема, искам да споделя едно слово, което студявам се изпълнява от момента. Става въпрос за последното движение, в което се намираме. Това е дълъг анализ, както да го съкратя, както израелския народ обикаляше пустинята. Вижте, Бог искаше да ги изведе от две седмици. Пустинята беше, на картата беше тук, обещавата земя тук.
За две седмици можеха да бъдат. За две седмици. Обаче какво се случи? Обикаляха, стигаха близко и пак бяха до Бога. Стигаха и бяха до Бога. И така 40 години. 40 години, докато умрат тези, които пречат, за да са влезли в обещаната. Това, което искам да ви кажа, че да не бъдем от тези, които трябва да умрат, за да ни пречи на другите да влязат в обещаната, да я завладеят. Това ще стане и то става сега. Това става сега. Чрез тези истини. Когато Божия син вземе и живее, тогава те се случват. И в последните 100 години такъв анализ има на служението, са направени през период около 20 години различни движения в цялото Христово. Пророческо движение, всички петкратни служения са единствени като отделни движения, които се осъществяват. Пастирско, благовестителство, пророческо, всички тези, апостолско, последното апостолство, преминава през 20 години земна. Сега в момента настъпва, може би вече е ход от тези смятат от последователите около 2000-та година, започва последното движение, което обединява силата на всички останали движения и което движение ще вкара Божия народ в тези обещания, които винаги Господ е искал да бъдат. Винаги е искал. Той не искал да прави чрез обиколко. Не е искал да прави. Но винаги, когато мъже, когато са тръгвали, когато е тръгвало движението, са стигали близко и след това се завръщали. И причината заради която да не могат да влязат, е била само една. Те са забравили основното нещо, че трябва да служат. Исус каза, този, който иска да бъде голям, Божието царство трябва да бъде слуга на повече хора, на всички, както Исус беше на всички. Те забравяха, че трябва да служат и вместо те да служат, на тях започнаха да се служат. Това ги издигна, постави ги в грешна посока и събори намерението на Господа. Хората са поправили, не Бог, хората са поправили. Сега това са променя. Затова сме тук да го видим, защото това са признаците на последно движение. Когато нормално, средно, как да го кажа, тя да го кажа средно след 6 християни, или така да го кажа, взима Божието Слово и го живее и Бог се проявява, както проявява на апостолите, не само чрез определени личности, че всички, защото този свят не може да бъде завладян по друг начин, не може да изпълним поръчението по друг начин. Можем само когато всеки един от вас се раздвижи, отиде до ближния си и започне да му благовества с сила. Не само му, с сила. Това се случва сега и се вижда по целия свят. Движението е в ход. Тоест, вижте на Русса стрит, на което ние сме производно, така да се каже. Тази деноминация е доста на харизматичното движение. Движението не е почнало от 1906 година. Движението започна 1901 година. Пет години имаше само двама-трима човека в целия свят, които успяха да разберат за какво става въпрос. Които бяха чувствителни към Светия Дух и успяха да разберат за какво става въпрос. В момента движението е в ход. Това, че ви може да го виждате, не означава, че не е. То е и ще възвладее. И ви сега имате възможност да чуете истината, да решите да се включите в нея и да не се включите. И това изисква посвещение. Това изисква пълно посвещение. И мога да ви уверя, че си заслужава. Повече от всичко друго. Повече от всичко друго си заслужава. Това благовестие на царство, което носи, може да ви струва всичко материално. Но то си заслужава. Повече от всичко друго си. Това изисква посвещение. Аз ще ви помоля за тези от вас, които са готови да вземат това решение. Посвещението не е нещо, което не е християнско. То е като да предпишеш договор. Тоест, ако ти си излязал от това нещо, което Бог ти е призвал, ти знаеш, че ти си бил вън от него и сега искаш да се върнеш обратно. Може да предпосветиш живота си, да бъдеш сериозен с Господа и да тръгнеш в посоката, която Той има за тебе. Ще прочита преди да кажа тази молитва и който иска може да повтори с мен, искам да ви прочита пророчество на Лестър Самуел, който той остави да ви дълго ме. Това е служител с над 60 години стаж в Божието Слово. И той казва така, преди да умре 96-та година, той е бил в България. Вярвам, че предстои най-голямата духовна революция в историята на света.
Не съм сигурен дали всички християни ще участват, защото ще бъде твърде радикално. Твърде радикално. Проповедниците вече няма да бъдат толкова важни. Това ще означава разпределение на товарването, ще бъде благовяващи. Няма да бъде само на двама човека в църква. Не може да разчитате само на пастира и на дякона и там, той да свърши цялата работа. Църквата расте чрез проповедните членове. Това има предвид. Че не можете да очаквате и да стоите хората двама човека да вършат цялата работа. Не, това е вашата работа. Те са треньорите, вие сте играчите. Вие сте на болните. Вие сте на площадката, която трябва да завладявате територия на царството. Продължавам да. Дарбите на света дух ще действат мощно. Ще бъдат различни правителства, политически лидери ще бъдат оплашени. Божията църква ще оживее точно преди идването на Исус. Някои от основните деноминации няма да могат да изглаждат различията си, както се го прави в миналото. Тоест, ще има обединение на църкви, но ще има и те, които ще няма да могат да влязат. Ще има 50-ти харизматици, които няма да могат да преодолеят различията си. Хората ще си казват, това е твърде далеч от място, където се намирам. Ще се стоя където съм, чувствам се добре тук. Това е начин да мисля, който е Господ му го е открил, аз вярвам, че има хора, които ще видят вълната, но ще кажат, на мен ми е добре тук, чувствам се добре, има занимание с тази работа. И това е причината, продължава, поради която други хора от движението на Бога не се сливат с движението на света. Много пъти са молил Бог да не отсъствам от нещата, които ти правиш. Вярвам, какво е прави. Вярвам, че сме направили едно спонтанно движение на Бога. Никой не е на опашката, когато Бог благославя. Единственият, който може да те отстрани от Божиите благословения, си самият ти. Много от вас, които слушат тези думи, ще бъдат живи, когато Исус дойде. Така че бъдете част от постоянната слава. Никога не се е случило една организирана група да се движи в ново откровение. Той казва, че съжаленията, кои са тръгвали масово, тръгвали са определени групи хора, които са взимали своето съживение, не гледайки на обстоятелства, не гледайки на това, което хората им казват. Това е факт в историята на църквата. Бъди личност, която се движи с Бога, бъди там, където Той иска да бъдеш. Дръж сърцето си отвори да му кажи, ще приема всичко, което имаш за мен, Господи. Ако нещо не е наред, просто ми кажи. Ако не Библията не си прав, ако някой ми каже така, поправи се своето словото или си затвори остава. Исус идва скоро. Нека изпълним земята с паление. Колкото по-фанатични сме, толкова по-голямо въздействие ще имаме от това поколение. Когато хората видят, че сме искрени, а не просто си играем на религия, те ще ни повярват. Убеден съм, че огромните стадиони не са за футбол или бейсбол, а за последното голямо съжаление. Ще се движим в динамичния поток на Святия Дух, на свърхестественото, без това да ни умовява, без да ни умовява. Когато една епоха вече е отминала, извинявам се, когато умра аз, т.е. днес не съм умрал, когато умра, една епоха ще е вече отминала, защото изглежда, че той се вярва като мост между различни движения. Надявам се обаче, че ще бъда жив, за да видя последното съжаление. Реално, той остава тези думи и умира. И това, което е душе на началото, тези думи според мен, че той е искал от него да го види това, което ни ще види. Просто него е край дошъл и не е станал свидетел. Но той е задушвал това, което следва. Духовна революция, не реформация, а революция. Радикална по степен, която много хора ще ми е тук да приемат. Но аз вярвам, че вие няма да бъдете от тези. Ще бъдете от тези, които ще влезете в потока на света. И чрез вас се изпълняват велики знамения и чудеса. Този град ще бъде обърнат за Господа. И не само той, ами всичко друго, защото това е неговата воля. Това е неговото желание. Съпроведно желание. Той чака нас. Той чака нас. И сега, Бени, дай ми те малко. Нека да направим, който от вас е решил да направи това посвещение, да премисли, как да кажа, премислейки своя духовен живот и иска да бъде сериозен Господ, иска да от тук нататък да тръгне в посока на Святия Дух, на това, което Той има, може да повтаря. Аз ще я кажа, който не е съгласен, никога да не я повтаря. Ще ви моля да се изправите, който ще не я повтаря. Това е посвещение, което ние сме направили. Всички отбора, които са го имали, се направили. Татко Небесен! Татко Небесен!
Аз чух твоя глас. Това е гласът на моя дух. Това е гласът в моя. Татко Небесен, днес аз посвещавам себе си на теб. Моя живот, моя дух, моята душа и моето тяло. Аз го посвещавам на теб. Да бъда верен човек. Да имам една цел. Да бъда фокусиран. За да бъда светлина. Която ще свети по-ярко в този свят. Аз се посвещавам на теб. Да проповявам Евангелието навсякъде. Независимо от това какво ще ми струва. Исус е мой Господ. Аз ще отида навсякъде, където ме води. Аз ще отида съзнателно. Аз ще проповядам Евангелието навсякъде. Небесни Татко, покажи ми, кого е нужно да обуча. Кого е нужно да направя ученик. Святи Душе, направи ме добър ученик. Така че да мога да предам това на други хора. Аз покорявам моята воля на теб сега. Покажи ми. Дай ми способност да разбера твоите планове. За моя живот и аз ще изпълня своята помощ. Само чрез твоята сила. В името на Исус Христос. Да ми бъде така. Амин. Бог да ви благослови. Ако има хора, които искат, имат сърце, че желаят да оставят свидетелство, не знам, напредък на времето, след служба, за да оставят, не знам дали има няколко минути. Имате ли, иска ли някой да даде свидетелство за последните семинари, това, което се случи в живота ви, с вас лично, какво сте преживяли, физическо, душевно облегчение, какво? За коя е положително да се насърча? Как побеждаваме врага с имате на нашето свидетелство в Канадата? Аз съм много насърчена от курса, защото беше представен по много просто начин, без философски думи. А и дойдох с отворено сърце и приех. И виждам как работи. Снощи демоните излизат от днес с много силна болка, но всичко е добре. Изключително съм насърчена. Какво си е хората? Казвам, че съм изключително насърчена от хората, които водиха курса, защото всичко беше представено по много простен начин. Аз живея с отворено сърце, дойдох и приехте се съхрани. Имаме насърчение изключително на благословение. Благословение изключително. Аз знам, че други хора имат проекти с мен, не са представени. Не сме 8 месеца. Аз искам да дам свидетелство за това, че като дойдох тук и по принцип се съчила, чета и пиша, понеже сега в тази зима декември ще направя 52 години, явно в възрастта. Така си мислех и аз, че то е нормално. Все пак годинки, че се годинки, какво очаквам, нали? Все пак някакъв някой да реплеси такова, въпреки че цял живот съм виждала перфектно. Аз съм имала зрение перфектно и никога не съм използвала очила и ми беше много криво, когато забелязвах, че трябва да слагам, нали, за да чета и да пиша. И така попримирих се с това нещо последните 2-3 годинки. Обаче Бог ме предизвиква, нали, като слушам какво се проповядва, като се молим за хора и
тебе. Аз съм съвършен Бог, значи няма значение на колко години си и през какво си преминал. Въпреки че благодаря на Бога, нямам никакви заболявания, абсолютно, нито хронични, нито други. И казвам, да, Господи, прав си, наистина е така. И аз не трябва да съглася с това нещо и няма да се съглася. И сега в името на Исус, вчера с нощи се помолих, махни това нещо от мен, защото наистина не съм съгласна да продължавам да чета и да пиша с очила. Знам, че ти си жив, че ти си съвършен Бог и това можеш да го направиш от мен. И забелязах, че подобрение имам с нощи, въпреки слабото осветление, усетих, че имам подобрение. Понеже си нося едни очила 1,5+, други са 1,2+, нали? Които са по-силни, понякога ги използвам, така за компютър или за телефон. Обаче с нощи са силните, наистина не мога да... Айде с по-слабо, че ви към, че не съм подобрение усетих. И днеска обаче гледам, че без очила почти не виждам, нали? Съвсем леко така ми е замътено, което знае, че още не е паднал диоптъра. Може би на половина или как, сега не искам да казвам, ами да бъде напълно изчистен във времето сега, днес утре, няма да ограничавам болката, но съм казвала, че не се съгласявам с това нещо в мен и докато не се изчисти съвършено, не се фокусира съвършено зрението, няма да престана да се моля и да заповядвам на тия, на този демон, който го предизвиква това, независимо от това дали от възрастта или не от възрастта, това не ме интересува и в Господа нямаме възраст. Така че смело напред, братя и сестри, Бог може и това нещо да го оправи. Понякога си мислим, че с очилата, нали? Така е, нали, с очила. Но не, не е така. Значи Бог не е създал с очила, не е родил с очила. Значи би трябвало да сме вярващи, да ги махнем и без очила да ще ги напишем до края на живота си. Името на Исус, амин. Просто по-кратко, защото на Вена не ми е удобно. Аз искам да благодаря на нашия Господ, че наистина имаме тази възможност тук да имаме тук наистина тези братя, които да се послужат. Аз искам да благодаря наистина, че Господ е верен и когато наистина се говорим и изповядваме наистина неговото слово и негово наистина, това наистина трудно и се рява и се продава. Той мен много пъти ме изцелява, благословява и аз там на него разчитам. И за сега съм тук сред нас и е наистина голяма привилегия, защото наистина Бог ме спаси и ме изцели много пъти. И с нощи аз когато имах болки в гърба и болки в ръката, когато легнах, мога да спа и целият гръб, гръбнак ми болеше и тясната ръка ми изтръпва и лявата и не може да се обърна нито на лявата, нито на дясната, и да се обърна. Имах болки, сита хапчета, но просто никакво подобрение нямах и не може да спа от болка. Обаче, когато помолиха брежда си тъчи с вяра наистина, и аз наистина вече повярвам, че наистина без мисли на хол на лекар, обаче когато наистина повярвам, че когато помолихме операцията и се стрижа, когато повярвам, че наистина Бог е нашия изцелител и спрех наистина сирието с вяра. И сега съм сирена в Христовите рани и благодаря на Бог и цяло знаме на Бог и благодаря на всички. Бог да благослови. Амин. Други имат. Благодаря на
Господ и аз, че наистина Той много ни обича. И затова изпрати Исус за нас, за нашите грехове, за нашите болести. И аз му благодаря, че наистина Той при 30 години още показа милост към мене, че ми изцели от рак. И бях 3 месеца в раково отделение, после от червен вятър бях много зле пак. Обаче става на Господа, че Той ми изцелява винаги, защото на Него повам и благодаря на Господа, че имаме църква, където да се молят братя и сестри за нужди, за болести, за спасение. Благодаря за тази църква в Поморие, която наистина е жива църква. И ние наистина служим на Господа. И наистина аз кажа в името на църквата, че сме раздали много библии в този град Поморие, много нови завети, християнска етика, детски библии. И Бог евангелизации проведаха младите е в Поморие в читалището. И благодаря на Господа, че наистина не употребява на нивата си. И благодаря на Господа, че изпрати вас, защото да, наистина да се напомним това, за което сме призвани. Да служим на Господа, да се молим, нали, първо за спасение, за изцеление. И вчера, аз ще кажа за моя случай, нали, в петък, като се молихме последната молитва, аз имах тук много болки в старти, просто не можех да вървя. И когато се молихме, усетих една топлина и така ми стана едно леко-леко, викам, обче приятно, нали, също се почувства, че Бог вече ме изцелява. И викам, Боже Господи, колината му обидат. Обаче петъка не ме изцели колината, но с нощи, когато се молихме пак на последната молитва, и само на Бога усетих тук в колината, как започна да идти да ми увеличава болката. И така ми стана леко и започнах така да правя, нали, просто от Святия Дух да се движа. И понеже тук да бях паднала скоро, кръка ми изпука така пук. И викам, толкова време си имам боли, но викам, молим се, но не мля. Обаче с нощи, както се молим така, изведнъж пак пук направи голямото. Значи Бог ми цели това, което беше сигурно изместеното. И аз благодаря на Господ за вас, Бог да ви благослови и така да ви употребява и нас също, както на научихте според Словото Божие. Амин. Слава ви! Аз не мога да остана неблагодарна. На това място, като съм дошла, много изцеления се реши в моето грешното тяло. Първо бях изцелена от дископатия и тясното ми око беше отворено, а пък все в тези дни аз получих изцеление в коремната област, аз бях оперирана. И операцията ми беше възполена и аз се изцелих. Благодаря на вас, братя и сестри, които се грижите за човека, човека-любивци си. Това ми е дар от Бога. И също от брат бях изцелена. Имах възхвален мир и не даваше да спа. И това проблем ми се изцели и ръцете ми се изцелиха. Аз работих камериерка цяло лято и физически много се промоли. Видимо, сухожилията нещо беше ние наред. И ме безпокоиха да спа, се изцелих. Много съм благодарна за този дом, за всички Божии деца да са благословени, които турили труд да построят това дом и имаме възможност да се съберем. И аз много благодаря Бог, че ме избрал и ме турил помежду своя си народ, братя и сестри. И само съм благодарна и славата на Него да бъде във всички векове и времена. Да се славим каквото ни е, както на небето, така и на земята. Амин. Слава Исусе! Аз сега има ли?
Да, заповядайте. Аз съм да задам. Ама трябва. Не може. Не, не може. Нищо скрито няма. Слава на Господа, ще бъда пределно кратка. Мисля, че това е поредния семинар, който евентуално искам да посетя. Бях решила да не го посещавам. Но благодаря на Бога, имах този подтик и всичко, което тук се говори, което се случи и това, което чуваме като свидетелства, за мен може да се обобщи в следните няколко точки. Първо, аз съм събудена. Второ, аз бях изобличена. Трето, бях наставена. Бях насърчена и предигната, за което благодаря на Бога. Защото не е важно какво ще стане с това тяло. Верно, Бог иска да преживеем живота си по начин, по който Той определил това за нас. Но по-важно къде ще бъдем във вечността. Това е един въпрос, който звъни в мен и се дава сметка, че мнозина от нас, и аз в първите столове на тези мнозина, първите редици, съм била един теоретик и в някаква нищожна степен практик. Благодаря на Бога, че чух и дълбочина, коя е Божията тайна, защото аз съм четях човек и обичам да попрочитам. Но когато Бог избере хора, чрез които да ти открие, това е наистина едно благословение. И ще кажа и аз като апостол Павел, започвам с времето от позиция на възрастъждателя. Аз съм вече възрастен човек. Да започвам да читам всичко за измит. Защото виждам, че това няма стойност. А това, което е за живота ни, за едно достойно преживяване, ние снадем даже повече, колкото е не нужда. Бъдете насърчени, а вие бъдете благословени и нека Бог да отвори още пътища, да ни бъдете гости тук и да добавите към това, което до сега получихте. Говоря от лично име, не знам кой как се е почувствал, имам лична радост, която не ми е дадена сега да споделя, но благодаря на Бога. Бъдете благословени. За нас също е чест. Благодаря на Бога. Много казвам това, като човек казва, аз се предплаквам. Искам да кажа нещо, което се случва за мен преди 6 месеца, но в този контекст искам да кажа нещо за разликата между божествено изцеление и божествено страдане. Това са различни. И 6 месеца аз бях с много лекарства, винаги аз имах болки в моя гръбнак и главата ми и винаги бях с много силни лекарства. Всеки ден. Това години на лето беше така. И лекар каза ми, сега да вземе на една слава и така да живея. Обаче отидах на конференция в Варна с и научих тези известни принципи на изцеление, че факт, че вече съм изцелен чрез раните на Исус преди 2000 години и приех това и след една седмица спрях с всички лекарства, бях много висока доза и не само с издържане и с силна воля, не беше така, аз бях изцелен. Няма Бога. Това е божествено изцеление. Това става с мен. Аз приех това преди 6 месеца. И за 6 месеца не съм взял никакви лекарства на тези работи. Обаче божествено здраве е нещо различно. Поручим
Божествено изцеление. Но всеки ден трябва да ходим до истината, че ние сме цели и изцелени в Исус Христос. Затова трябва да изповядаме истината за нас в Исус Христос и да ходим за това. От време на време има атаки, обаче ние ходим до истината, ние ходим до Духа. И затова няма да кажа, аз бях изцелен и това всичко става супер всеки ден, но моят живот е различен сега. Аз спя много по-добре опреди. О, аз не искам тези силни лекарства. Аз съм много по-добре сега. Аз спя нормално, чувствам нормално всеки ден. И има малки пики, обаче Господ е с мен и това ми помогна. И затова не вярвам с тези проблеми от време на време, но ходя всеки ден на Божествено страна, защото Исус е в мен и то ме помогна на този, който е в света. Затова искам да кажа благодаря на Бог, че Той е вярен и Той е с нас. Аз съм много състанен в Исус Христос. За неговата вярност към тялото Христово, защото наистина ние, колкото и да мислим, че сме от една Христова църква, до някъде аз в себе си, нали съм и си казвам благовестие от Бургас. Благодаря на Господа, без да съм разбирала, че неговия план стана, когато ние си помислим, че се преместим тук, си мисля, че ние си помислихме. Просто, нали, така едно разнообразие и една добра възможност. Но нямаше да бъде възможно провеждането на този семинар, не защото семинарът е нещо различно от Христовата благодат в неговото изграждане на църквата, защото той се изгражда църквата, но наистина това, което послание ние приехме в Варна преди 6 месеца, ние го живеем, но нямахме сила да го предаваме така, както бихме искали да го предаваме. И наистина имаше възможности в благовестие да се засвидетелства, но понеже там е може би по-голяма църква, по-предпазливо се отваря вратата. Благодарим на Господа за пастирите, които се отвориха не само сградата, а сърцата. И наистина даха достъп да влезе тази сила в Божествена благодат, за да може да опитаме, че наистина ние сме свърхестествени хора извънземни. Ние го знаем, но го знаехме от време на време. Но сега наистина те ни гостуваха във къщи, нали сега са, нали, с екипа, но тези срещи с тези скъпи млади хора и така наистина силни в Господа дават много добър, не само вдъхновение, но този пример, как може наистина да вече 10-15 години, това е нашето служение за хора да сме с немощи болки, но не сме имали винаги резултат. И слава на Господа, че това е възможно, не защото някакъв дар получава специален, а защото самия Господ желая това. И наистина, Бог да ви благославя всички ти и много съм благодарна, че ни посетихте, че се отворихте сърцата. Надявам се на всяка да стане в България. Значи материалите безплатно има на сайта в електронен вариант, ако някой иска хартия да без ръководство, защото той е със права. Но тук ще ви дам визитите да си, да може да има доста да ги чете. Здравейте всички! Прославяме нашия Бог, защото това е верен, милостив, любящ. Аз искам да кажа, че съм от католическо семейство, квартал на Хисара и съм живяла там 20 години, после се омъжих тук, омъжих се за православни християни, в манастира Бойхме на църква, празник на празник, в квартал в Хисара като бях също
същия начин посещават там църквата, като деца вероучени. Забраняваме да ходим и на църква. Наказваме се на когато навидя, че учиваме църквата, като ние сме и тъй нататък. И в 97 година аз бях в Фатина, където отидах и благовестваха и отидах в Евангелска църква. И ми беше много странно, защото в другите църкви нали, има свещи, има кръст, има икони, има много. И викам, какво е това и нещо така, ние сме никакви кръст и друго няма нищо. Дигат ръце, колят Бога, хората, ми се виждаше страшно странно. Викам, как ще става си е тая работа, ще се грешали, че нали, се присъединявам към тази църква. Обаче Бог така работи в мен, че да след няколко, няма много кратко време, беше когато приех Бога крещение, направих тази фатия. И така винаги се старая да бъда на църква всяка неделя там. Ходим и на църква, слушаме слово, храним се духовно, за да можем да издържаме през цялата седмица, дето сме затворени в кръчите, работим. И така, съм доволна много и много благодаря на цялата група, че така, с такъв заряд ми заради, че се изпълваме с пълната вяра на Бога. И Бог наистина никога не ме е оставил. Аз съм вече на 68 години. Преди месец станах и прабаба, за която за този първо благодаря на Бога. И тъй като и аз не съм любител на капчетата, са ми давали капчета да пия за кръвно, за импул, за пул, за не знам си какво. Обаче аз не пия ни за кръвно, ни за нищо. И въпреки, че бях направила кръвно 220 на 110, което доктора даже се изплаши и тичаше по коридора, ако сестрата ми сложи инжекция, аз много късно време пак се възстанових и ни кръвномеря, ни усещам симптоми, нищо. Ей така, оставила съм всичко в Божии ръце. И каквото наведи Бог такова да правя и такова да ми се случи. Божията воля знам, че е да се обичаме, да си имаме вяра в Бога и Той, когато попросим всичко от Него с вяра, Той отговаря на всичко. Той благославя, дава, дарява, изпълва и съм насърчена. Много дали от всичките тези слова, които тук чухме от семинара и искам да му служа върни. Чрез брата Бог също ме изцели, защото аз тия дни не можех да вървя. Аз ходи ден на лекари. И във вторник ще я влизам в болница, да се купувам и вкалам данните. Нещо тя ще говорим само и се чува. Обаче аз сега нямам нужда от никаква медицинска намеса и не може да вървя, сега не чувствам никаква болка. Ни в таз, ни в пръст, ни в пръсти, ни в колене, ни в звесене. И благодаря на Бога за изцеление. Слава и обича да бъдем на вашия. Той е същи, както е бил преди, не се е спасила ръката му. Амин. Както е изцеляла, ще изцелява и изцелява. Амин. Тя е готова със семинар, тя е много каза със значение.